Цялам до него као не реагира, свак ще као. Не съм, не мога да опишам човек, не знам що се да си. Но няма какво е да се ела. Не съм брат, яви се. Пичко, мате! Знам всички, добра сте много ви начало е най-опред видеото, само да ви кажем как у нас на Френков. Значи седахме на седми кайлаки и размислувахме нещо около моят нов спот, който ще излегва на 1-4. Зато снимам спота ви едно, иначе за новата песна. И сега ние пишехме нещо за песната и трябваше да му сядаме на Енди да му кажем нещо от текст от това, но и аз го вземам телефон да се ям. И буквално моят телефон, значи аз го вземам на лучето, а на Лаки телефон беше тук, вика, кажем му, оти умрех, защото ми биде нещо. И взимаме снимки. И аз го пренгам, така да изпадна интересно. Гледайте го видеото, сварна, какво да кажем, неочекуван, а преяк пренк излезе и преяко е сварно, оснимено и яко изглумих и се така да уживайте във видеото. Лайкната за бойки пренкове заради това, що се прати луди от контент, се прати стари от як контент, начало на примешен малци игри, малци и вакви лудости, така да уживайте във видеото. Инстаграм. Защо не си на Инстаграм уключен? Какво? Защо на Инстаграм не си уключен? Абе, човече, не знам, се явих на тебе така. Абе, дойдех не ли кайлаки да снимам? Сега те дзвонах и на Инстаграм и се. Дойдех кайлаки да снимам песен да снимам, а он нещо не арен беше, не знам, мислам от и на теб ти има кажа. Абе, човек, не знам, що, дойдех да снимам песен, он малце не беше арен, може и на теб ти кажа. Абе, не, нещо не бил арен, не ли ти, им ще мислам ти има кажа, пред да снимме спотът. Наладен беше, не ли на лайвови? Много му се спиеше на Дискорд, кога седахме и сето. Да. Епа не знам, що он биде наеднъж као отиде легна и седам до него, као не реагира, сваки ще као. Не знам, не мога да опишам човек, не знам що се да си. Какво бе? Не знам що се да си. Само, че ми на песна, я съм крив, шо го тега? Трябва ще ич да не идам. Не знам човек. Не знам що да правам, що се да си, менки ме укрива. Има нека дума? Нема! Не знам що да да си. Що да направам? А не знам брат, яви се. Ама нема какво е да се явам. Пичко, мате! Не знам. Първ път такво случка. Как му те умрех да знаем? Вот не му казвам. Не, не можем, не можем да издържам. Пренке бе, яйго, шо ке му биде. Абе, кажи му те умрех да знаем. Вот не му казвам те умрех. А иначе, малечко пренче, ел на Инстаграм, можеш да ставиш на камера. Да ти покажа, за да ти видиш коя песна. Да видиш коя песна е.